казват, без да имат другите възможност да се запознаят и предварително. Тоест, това не ти като декрет. Ние сме решили и вие трябва да го приемете. Да. Това е, че Затова ти казвам, не желая в този момент днес да разговаряме по този въпрос. Другия път. А кога? Не, аз си мисля, че ще разговаряме след торта. Ние сме брати и сестри и трябва да можем да разговаряме. По всякакви Нека да се въпроси. подсладиме първо. Да. Може да имаме друго Дай сега мнение. брат Георги такова. Снимки бе. Да, позиция в въпроса, точно това ще... Чакай да запали. Така, ами можем да ти изпееме докато това... Да сладко медено. Или може. Сладко медено вече това свалил за вибрациите не може. Не може, че ти си по-висок от мен. Снимай ми сега как си пеем сладко медено. Slatko medeno, slatko medeno, slatko medeno, slatko medeno, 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 slatko medeno, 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 slatko medeno, slatko medeno, slatko medeno, slatko medeno. Slatko medeno, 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 slatko medeno, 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 slatko medeno. Няма повече. И аз пех да ви... Дай, аз си мислих, че има. От слънцето изпратено, от пчелите донесено, от слънцето изпратено, от пчелите донесено, сладко медено, сладко медено, сладко медено, сладко медено, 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 сладко медено, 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 сладко медено. Благодаря ви. Айде, духа и свещите. Да, чак. Трябва още една песен, че си чуя. Амин да бъде. Ами нашите пожелания. Ето ти брат Георги Керам.